В Библията има множество пасажи, които ни показват това. Идентичността се разкрива чрез свидетелство в действие. Когато Моисей попита Бог за името му, той каза: "Аз съм, който съм." Това е в Изход, глава 3, стих 14. Не просто аз съм, а който съм. Който изисква свидетелство. Бог се разкрива чрез това, което върши. Исус разказа за двама синове. Единият каза: "Няма да отида", но отиде. Другият каза: "Ще отида", но не отиде. Кой изпълни волята на бащата? Този, който действаше. Това е в Матей глава 21, стихове от 28 до 31. Тогава той смъмри свещениците. Йоан дойде да ви покаже пътя на правдата, а вие не му повярвахте. Но бирниците и блудниците му повярваха. Властта на Йоан не беше в титла. Тя беше в праведно действие, чрез праведно действие, свидетелствано чрез покаяние. И ето къде става наистина показателно. Петър се опита да спре страданието на Исус, а Исус отговори: "Махни се от мене, Сатана. Вие нямате предвид Божиите грижи, а само човешките." Това е Матей, глава 16, стих 23 и Марк, глава 8, стих 33. Прояви ли се грехът в плътта? Не, разбира се, че не. Гласът на изкушението, на дълбокия страх, на инстинкта за самосъхранение, Исус го нарече и го премести решително зад себе си, защото този глас, този вътрешен шепот не беше неговата истинска идентичност, неговата същност. Той беше свидетел, премести го зад себе си. Така че когато правите това, какво е останало? Какво остава? Виждаш ли, ти не си гласът в главата си. Идентичността е това, което правиш съобразено с Божията воля на земята, както е и на небето. И това е от Матю, глава 6, стих 10.